След Чернобил и си говорят двама руснаки, и един казва, абе, какво е това радиацията, и другия казва, абе, нещо, което го няма, ама чувам, че все повече намалява. Да, да, това е. Така, тогава, дали, по това време, хем няма радиация, хем говорят, че намалява с следващите дни. Аз ще ви кажа нещо, което прилича на вид на Невец. Той това не било вид, това си било история. На 2 май 76-та година в Киев се провежда там, освен манифестацията, се провежда и комендантен пробег, който се спомня. Нали? Въпреки че не би трябвало да има никакви такива акции, нали? Хора да ходят на открито, спортисти и така нататък. Се разказва, че участниците в манифестацията носили плакати, на които пише, значи, на руски, естествено, съветска е радиация, сама е безопасна е в мире. Да. Така че, такива, това е характерно за това време. Но Жоро има истории, които звучат като вид със реалност за това, за неговия сблъсък с как разбира. Аз сега моля, или ти ще говориш? Не, аз даже предложих поред на номерата ти да си. Така че разкажи ни по-скоро твоите спомени. Ами, 86-та година аз работих в атомната централа, много година. И за тази авария всъщност ние разбрахме не от официални източници или от някаква вътрешна информация, а по проста причина, че в Козлодуй и на много места, включително и в моя блока, където живеех, имах специална антена, си бях направил, имах добро разположение, се хващаше сръбската телевизия. Югославия тогава беше различна от типичните соцстрани, имаше и много по-голяма свобода и на мисленето, и на предвижване, и на медиите. Така че те съобщиха веднага след като американския спътник засне. Значи как стана откриването на тази авария? Естествено, никаква информация от страна на СССР не се даде. Чак на 28-мо мисля, че казаха, че е възникнал пожар, който бил потушен. Но всъщност на 27-ми, понеже облака първоначално Чернобил, Радио Чернобил се насочва на север, и в Финландия и в Швеция лабораториите засичат, че има повишена радиоактивност на въздуха, като първоначално смятат, че може би това е от ядрен взрив, но анализа на радионуклидите веднага показва, че те не са продукт от ядрен взрив, а могат да бъдат само ядрено гориво на реактор. И естествено по посоката на ветровете се дава версия, която централа може да бъде, Чернобилската централа. Американците изменят орбитата на един спътник и от космоса заснеха изпухнали реактори. Тази снимка обиколи света и сърбите също я показаха. Тогава всъщност ние видяхме, че има огромна авария, очевидно мащаба на аварията беше катастрофичен, защото все пак никой не очаква, че в реактор може да стане, нали, ядрена експлозия. Тоест реактора, той не може да бъде ядрена бомба. В бомбата, във всяко взривно устройство, реакцията се развива с огромна скорост, нали, отделен на енергията. Това е скоростта. Всеки взрив, или биохимически, или ядрен, с огромна скорост, докато в този случай не с такава скорост, но огромно количество енергия, което последна сметка
знаеш как да бъде обоставено в тези размери и разруши целия реактор. Като плочата над него, над самия реактор, това е 3 метра дебела бетонена плоча, през която минават много тръбопроводи, всякакви други клапани, тежащи около 3000 тона, е подхвърлена във въздуха на около 10 метра, преобръща се, пада. Е така застава под наклоня, така се останал Екиков. Та, сърбите показваха тези неща, показваха движението на радиоактивните облаци, Сърбия и Югославия, т.е. изпрати свой самолет да прибере студентите от Киев. И като даваха на летището, като в Белград, като касна самолета, измерванията веднага показаха, че целият самолет отвънка е замърсен, че студентите веднага ги преобляваха там в едни специални дрехи, измерваха и прочее. Тоест беше ясно, че ситуацията е много сериозна и че облаците постепенно промениха движението, постепенно се насочиха към нас. Общо взето на 30-31 вече голяма част от Югославия радиоактивния облак беше на тях. Съответно, значи, почнахме да очакваме, че вероятно ще достигне до нас, до България. Никой официална информация от никъде няма, естествено. Само това. На 1-2 май официални празници, тогава имаше система в централата. Винаги по такива празници, особено когато се събират повече почивни дни, 1-2 май, 6 май, да има дежурни от ръководния персонал. Даже аз нямах намерение да ходя някъде. Бях записан като дежурен. На 1 май още нямаше нищо. След това се разбра, че на 1 май вече облака е до Нацовия. И манифестацията, която беше в София, хората са ми надишали достатъчно много. А на 2 май, като отидох сутринта, тогава нямаше нито GSM, нали, нито интернет, гледаш първа и втора програма, ни там и Сърбия и Румъния. И това е. Нямаше такава система за дозиметричен контрол, които сега има автоматизирана система с около 30 станции за контрол на радиационната установка на страната. Има и система за радиационен контрол на площадката на атомната централа и на 30 км зона. Това нямаш нещо такова, имаш само една дозиметрична система, която измерваше радиационната установка вътре в помещенията на централата, вътре. И дозиметристите с ръчни прибори, такива бая гърбани, тежки, нали, обикалят по някакъв график навътре. Е тогава обикаляха по-често, разбира се, и сутринта на 2 май, като отидох на централата, дежурният дозиметрист вече ми каза, че фона е повишен около 9, 10, 11 пъти, което беше доста шокиращо. Сега, аз съм човек, който е работил свикнал да работи, нали, в такива условия, обаче да се окажеш, но разликата каква е, когато трябва да свършиш някаква работа вътре в контролираната зона, нали, влизаш с сменяш дрехите, с облекло, имаш информация къде какво е, нали, предпазни средства можеш да сложиш и влизаш за определено време. Влизаш работа и излизаш. Нали. А тук няма къде да излезеш. Нали, на всяко е едно и също. Където и да си, отгоре облака е над тебе, нали, част от неговия част влича на земята, естествено. Но им казвам, доста и за нас професионалистите е доста шокираща ситуация, която не знаеш какво да правиш.
В стаята шеф имаше телефон с междуградска линия. Не, нещо, което рядко са по това време. Аз веднага се обадих в Козлодой на съпругата си. Бяхме говорили, кои предпазни мерки да се вземат. Така в случая постани. И седнах и започнах да набирам номера на роднини и приятели. Очаквайки всеки момент да прекъсне връзка, защото тогава още тук такива телефони се подслушваха. Но явно служба. Нещо бяха ангажирани с други. Искаш да чуят инструкциите. Но така е, че позваних на всички, които се сетих. И много накратко им казах, всеки, който има малки, особено малки деца, нали, няма начина колко малки са, но особено за малки деца, по възможност, нали, да ги държи само в къщи, никакво излизане, навънка, никакви игри на открити площи, да се затворят прозорците, прането да се прибере вътре, много силна хигиена, особено на ръцете, лицето, когато се връща в къщи, да прането да не се простира навънка, никакви салати, никакви лукови, пресни зеленчуци, защото беше ясно, че паслото и върху тях. Да се снабдят с сухо мляко, да се накупят сирени, кашкавал, масло, колко могат да се запасят. Никакво мляко след няколко дена вече да не се употребява. И децата в къщи, не най-главното. Съсещам, звънах и на майка ми. Тя е една правоверна комунистка, да й каже да предупреди, нали, там всичките родини, познати, аз съм чунен. И почвам да й обяснявам и комунистът, и тя ме прекъсва и казва, ама Гошо, чакай, казва, нали, те казаха, че няма нищо страшно. И аз обяснявам, защото очаквам на всеки момент връзката да остане без телефона. И казвам, значи много грубо и казах, после да се беше съвестно, извинех се, много грубо и казах, мътни, само слушай какво ти казвам и да предеш на всички. И така успях да предупредя каквото мога. А по-нататък вече следващите дни стана още по-шокиращо. Значи колегите от радиохимичната лаборатория, например, когато тръгнаха на работа хората на 3-4, някои се върнаха чак след 7 и почнаха да носят разни кърма, салати, зеленчуци, леко. И какво сега? В тази лаборатория се мерят по принцип проби с ниски активности, нали? Като прецизни измервания. А в случая измервания, за които примерно трябва да сложите пред пробата пред детектора, няколко хиляди секунди да набира информация на детектора, за да има статистическа добра точност. А в този случай, след 10 секунди, вече на екрана се виждат пиковите на гама линиите, на цезий, на йод, на какво ли не. И вместо това, на входа сложиха един такъв прост прибор от типа прагов, значи слагат. Първо смериш ръцете, се използват на тези прибори. Ти излизаш от зоната, ако се замърсят, слагаш ръцете, 10 секунди, цвета зелено или червено, зелено ръцете ти чисти, червено трябва да ги миеш. И като сложиш марулята на това, след 2 секунди червено цвета. Млека, тената. Нямаш нужда от тикви прецизни измервания. Само такива прагове, няколко секунди, мръсна. Хората им така посърнаха. Просто всичко, което се носи, е радиоактивно. Направихме една много проста установка на гама спектрометричния анализатор.
тектора сложихме една стойка, на която човек може да седне и да се сложи така врата на детектора, защото не знае, тук ще трябва да излеза. А тя, при този положение, като е спуснат радиоактивен йод и е във въздуха, естествено, железата поема йод, тя не прави разлика, радиоактивен, не радиоактивен. И проблема е, че погълнат йод, дишат йод, полната се оплавя в белите дробове, полната в щитовидната железа. Белите дробове са големи, обаче щитовидната железа е много малка. Постепенно специфичната активност вътре става много голяма. И като се мерихме, тези, които знаехме за ситуацията и нали, не бяхме яли пасовете салати и нали, прочее, Гергел Денски. Общо взето имаше, няма как да се предпазиш напълно, нали, ти дишаш въздух, който има тези. Но, примерно, активност, която все още не е някаква застрашаваща. Колеги, които не знаеха за ситуацията, бяха си взели почивни дни. 1 май, 6 май. Само като седна детектора, хиляди, десетки хиляди пъти повече импулс на детектора. А стана един интересен феномен. Значи като след няколко дена вече се правиха по-прецизни измервания навънка, се установи феномен, че непосредствено до 4 блока въздуха става по-чист. Че радиоактивността на въздуха около блоковите намалява. Което беше, нали, много просто за обяснение. Понеже помещенията в централата се има много силна вентилация, която изсмуква въздуха от замърсен, там където може да има замърсяване, където са реакторното оборудване и прочее. Преминава през филтри, специално пресионни филтри за аерозоли и след това въздуха се изпуска навън. И така непрекъснато засмуква замърсен въздух, пречиства го и изпуска навън. И непрекъснато една така циркулация за пречистване на въздуха около централата, което беше доста. Вътре се замърсиха помещенията, нали, традиционния фон и вътре помещенията са дигна. Два-три пъти са дигна. Но навън колко боковете, нали, да, така по-чисто даже самоетапяхме, че централата произвежда чист въздух. След това започнаха, нали, да измерват, примерно сложиха една бариера на шосето и минавайки камиони, измерваха по гуми, по карусери. Трябва да ви кажа, че всички камиони, които минаваха от цялата страна, Варненски номера и други, двигателите им радиоактивни, гумите радиоактивни, карусерите радиоактивни. Всички се бяха шокирали. Нали? Всичко е радиоактивно. Нали? Многократно над нормалния фон. Имахме един тогава шеф на, тя се казваше, радиационна безопасност от тела. Макар че радиационна безопасност по принцип не може да съществува. Нали? Няма как да съществува радиационна безопасност. Колкото да съществувате, все някаква част на лечението ще стигне до вас, е термина радиационна защита. Но това е радиационна ядерна безопасност и радиационна безопасност. Шеф беше един селски някакъв кадър, завършил минно-биоложки, не се че беше Гечо Хитов. Един страшно навъсъден такъв човек, говориш много строго, на всяко второ изречение, начин. И този човек в тази ситуация се беше побъркал, като мерим по шосето, нали, радиоактивните камиони. И той като видя какво е, и спада в шок.
си, след това се пръвете, беше в някаква командировка, в тия дни преди 10 май, в Пловдив. И там в една градина гледат, нали, площад, деца площадка с пясък. И две майки си бека, децата им роят в пясъка. И тя отива и най-добро намерено им казва, нали, ви другарки, другарки, да ви кажа, не дейте така децата, махнете ги от пясък, измийте им ръцете и най-добре вкъща ги приберете им. Нали, знаете сега Чернобил, тук радиоактивен облак на Земята. И каква е реакцията? Те като е насрочили, нарочили за провокатор, нали, ще видят милиция, добре, че тази колежка тесния, като била е тръгнала, тата избягали на страни, бързо видят на милицията. Та не такова беше разбирането и гласността. Единственото, което тогава, освен наличи за Политбюро и Централния комитет, се доставяше чиста храна и чиста вода. Единствената акция беше от военните. Тогава генерал Добриджуров издал заповед да се отменят всички учения и да се отмени за определен срок физическата подготовка на войници, курсанти, нали, така че да се приберат вътре. Месото да се изчиства от кокали, да се изварява, бульона да се хвърля, такива непредпазни мерки, пресни зеленчуци да не се ядат. Единствено там, единствено от армията. Иначе тук значи след време много хора взеха да се хвалят как били мерили, как били доклади писали. На практика единственият, който успя да бие тревога, беше професор лека на опрос Иван Узунов, който тогава много известен наш учен физик в тази област, международно признат. И по тази причина може би му дадоха трибуна в вестник Труд, някъде около 10 и 12 май. Той беше измерил вече в София, освен нали, такива стандартни измерения на радиационен фон, беше измерил и горещи частици по листата на дървета, по тревата. Какво е гореща частица? Това е една микрочастица директно от ядреното гориво, нали? Която се държи освен продукти на деление и плутони. Той е убийствено радиоактивен. Така че аз съм виждал, той по-нататък продължи с тези измервания, даже наложи такава тема и в за изследване на Международната агенция по атомна енергия, но там постепенно нещата заглъхнаха, тъй като те не искат да се намутат такива проблеми. Общо Международната агенция на организация създадена да насърчава развитието на ядрената енергетика, не да го помага. Но той беше събрал много информации, например, имаше снимки на починали от рак на белия дроб, където снимката на белия дроб около гореща частица на около сантиметър, на около половин сантиметър, мъртва тъкан, всичко мъртвено. И оттам, естествено, от айомъртвените клетки и мъртвените. Но тези, които са, не са точно частицата на пръста, някакво разстояние, да кажа там, милиметри, те не се умъртвяват, те се обучват не в такава степен, че се умъртвят, те мутират и много често такива мутации завършват.